Преди да започнем с инсталацията на камерата, първо телефонът трябва да е свързан към 2,4 GHz Wi-Fi мрежа, след това да се включи Bluetooth и местоположението на телефона. След което сваляте това приложение Cloud Edge, правите си регистрация, аз понеже вече съм направил регистрация, директно влизам. Когато стигнете до този екран, натискате плюсчето и натискате Add Device. Когато стигнем до този екран, натискаме бутончето горе вдясно и трябва да натиснем Start Scanning. След това взимаме камерата, намираме къде е QR кода, намира се тук отдолу, сканираме го с камерата на телефона, натискаме този бутон и след това трябва да включим камерата в контакт. Когато червената точка започне да мига, както е видно, тя сама се мърда, но когато червената точка започне да мига, натискаме Next. След това отваряме гумената част, задържаме Reset бутона, който е единствен, задържаме го за 4-5 секунди. Когато чуем този звук, затваряме го. Когато видим, че камерата започне да мига в червено, идваме на този екран отново, натискаме Next. Избираме Wi-Fi, който искаме, написваме неговата парола, продължаваме, даваме OK и трябва да изчакваме няколко секунди, докато устройството се върже успешно. Натискаме Done, Next, Next и нашата камера е готова за употреба.